Малко повече от година след първото приключение на българския парашутист Красимир Илев край най-високия връх в света, той отново бе в Непал и скочи още 3 пъти от височина над 7000 метра. И сякаш това не му бе достатъчно предизвикателство, Красимир реши този път да го направи с изключително малък парашут. Миналата година Илев стана първия българин скочил с парашут край Еверест, а преди броени дни казанлъченец стана първия в света, който се осмели да скочи с може би най-малкия парашут по размер край хималайския гигант. Куполът на парашута на Краси е 75 фута. Съвременните учебни парашути са с куполи от 240 до 280 фута. Запалените парашутисти, които са натрупали опит, скачат с куполи 120-170 фута, а професионалистите в бранша си позволяват да паднат под 90, но в зависимост от условията. Красимир бе повикан отново от организация Parabellum Tactical Training, която организира тандемни скокове край Еверест на бивши военнослужещи от английската армия, някои от които са инвалидизирани. Мисията на единственият българин в групата е да скочи заедно с тях и да заснеме преживяването. Илев споделя, че площадката за приземяване се намира на изключително голяма височина над 3700 метра, което прави скоковете доста сложни и е нужно оборудване с кислородни апарати заради разредения въздух. Допълнителни препятствия са изключително трудния и неравен терен, сложните въздушни течения и силата на вятъра, която на височина над 7000 метра достига 42 възела. Именно за това почти всички използват по-големи по размер куполи, които да осигурят по-меко и съответно по-безопасно приземяване. Красимир Илев е родом от Стара Загора, но парашутизмът го води в село Лошник, където е домът му и днес. Занимава се с парашутизъм от 16 годишен. Дълги години е национален състезател по парашутизъм с множество успехи и олимпиада зад гърба си, а в последствие става инструктор. От 2007 година работи в Испания като парашутист и инструктор, а в момента е основно ригер. С близо 18 000 скока зад гърба си Красимир не спира да лети, като уменията и успехите му го правят познато име в бранша по целия свят.